играем на Brawl Stars с брат ми. Но преди това се абонирайте за канала с камбанката. Спаскайте лайк бутона, покажете му. И пишете коментари какви видеа искате да правя. И между другото, хора, и аз имам YouTube канал. Абонирайте се за него. Казва се Нитака. Както чухте, той има YouTube канал. Абонирайте се за неговия и за моя. Хайде да започваме. Добре, сега ще играем. Аз съм Мистер Пи, както виждате. Аз съм фан. Добре, сега. Как ми те мога? Този път се стягам. Отмъстих се на Ника. Отмъстих се. Сега. Ай, батовай! Загубен. И победа! Браво! Добре. Добре. Започваме. Значи загубихме. Сега през това време щупете лайк бутона. Ако искате, ще се стремим с Нитака да правим все още по-хубави видеа, Пишете в коментарите. Ако искате, в неговия канал ще снимаме и в моя. Добре, сега ще си пускам супера. И сега. Убиваме лолата. Аз ще помогна за тази инициатива. Давайте, момчета! И победа! И ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала, оставете лайк и пишете в коментарите какви видеа искате да правя. И чао! Чао!